Изводите са това, което ние всички знаем, че боровия прашец марка Доджано е най-пълноценната храна. Боровия прашец се събира на ръка, при сухо, при безветрено време. Спомням си при едно наше гостуване в Китай заваля дъжд последните дни и ни казаха до тук беше. Така, всяко зърно прашец се обвитва с твърда обвивка, наречена спородерма, и тук се крие успеха на фирма Нова ера. Компания Нова ера Индустрия за здраве притежава една уникална нанотехнология, която разгражда тази обвивка, ето спородермата, без да уврежда съдържанието, се получава един пречистен, напълно усвоим боров прашец, и както го наричат в Китая, и ние споделяме това мнение, че става дума за златен прах на живота. Защо е така? Защото боровия прашец на практика е една клетъчна храна по формулата на природата. Вижте, съдържа 268 компонента. Това са 18 аминокиселини и всички 9 незаменими. Повече от 30 микромакроелемента, 14 витамини, над 100 ензими и коензими, ненаситени масни киселини, флавоноиди, хранителна мека целулоза, моноползозахаридин. Витамините съм ги изнесла отделно, витамина А, група Б, витамин С, които са най-мощните антиоксиданти и се борят с оксидативния стрес и свободни радикали, витамин D2, D3. И тук съм изнесла, въпреки че е витамин към групата Б, витамин B9 или фолиева киселина съм го изнесла отделно, защото като акушер-гинеколог не мога да не обърна внимание, че почвата навсякъде по света е бедна на фолиева киселина. С други думи, едно семейство, една двойка, която иска да създава дете, налага жената да приема поне 2-3 месеца преди да забременее добавки, в които се съдържа фолиева киселина, за да се предотвратят аномалии на гръбначния стълб, спина бифида, или пък на главата хидроцефалия, аненцефалия. Какво се случва у нас в България? Обикновено жените идват, когато вече са забременели, за да установим бременността. Ние тогава пишем рецепта за фолиева киселина. Но този чатито вече е станало. Нали разбирате? Тук е тайната, затова държа като акушер гинеколог да направя това диетично отклонение. Съдържат антиоксиданти, полифеноли, специфични флавоноиди, стероли, фитоандрогени и тези фитостероли, които имат изключително голямо значение за поддържане на нормалното ниво на масите, на липидите в нашия организъм, понижават лошия холестерол, low density, понижават нивата на триглицеридите и освен low density холестерол имаме и други съставки, които действат атерогенно и причиняват инсулти и инфаркти. Съдържа антиоксиданти, полифеноли, специфични флавоноиди и така нататък. Сега, защо говорим за клетъчна храна? Когато обясняваме пред аудиторията за продуктите и започваме с боровия прашец, казваме клетъчна храна, и всеки почва да се чуди как така по клетъчна храна, какво значи то? Ами вижте какво е. Значи фирма Нова ера е успяла чрез нанотехнологии така да разгради спородермата, че да се получат частици с размер 3 нанометра. И когато с храната приемем боровия прашец, това са клетките на лигвицата на стомашно-чревния тракт, на тънките черва, съвсем свободно тези частици преминават през порите на клетъчната мембрана, които са 6 нанометра. Тоест всичко, което съдържа боровия прашец, влиза в нашия организъм, във всяка една наша клетка, и тя използва това, от което има нужда. Този слайд много си го харесва, макар че се каня да го направя само на български. И така, просто съм преподавала и на англоговорящи студенти, ми е останало от тях. Сега, това е една нормална клетка. Вижте как добре оформена мембраната. Това е цитоплазмата, тук е ядрото. И вижте как свободно влизат хранителните вещества, кислорода. И разбира се, след като се обработят, ще излизат отпадните продукти в екстрацелуларно пространство. Какво става, когато има някаква стресова ситуация? Страда организма. Ами първото нещо, което прави клетката, е да втвърди холестерола, липидната мембрана. И вижте как тя се набръчва. Това може да стане дори ако, примерно, днеска 12 часа не сте приемали вода. За клетките това е стрес. Това значи заплах. Те трябва да се защитат. И тогава вече става невъзможно да проникват по-голяма част от хранителните вещества и кислорода, и вижте, една голяма част от тях просто се остава извън клетъчното пространство. Но не е само това проблем. Проблем е, че тук
се натрупват отпадни продукти, които не могат да бъдат изхвърлени навън, защото те трябва да се изхвърлят в целуларното пространство. Тук лимфата е тази, която ги поема като метличка, като парцалче ги забърсва, вкарва ги във вените и оттам вече се изхвърлят чрез колината или пък в стомашно-черния тракт чрез изпражнения. Какво прави боровия прашец? Поради това, че става дума за 3 нанометра, то успява да проникне дори когато клетката е увредена. Тоест боровия прашец не е само за профилактика, но той може да има и лечебен ефект и да възстановява нормалната функция на нашите клетки. Следващия. Боровия прашец блокира свободните радикали при оксидативния стрес. Направила съм една картинка, която ще покажа за тези, които не знаят. Но тук специално засяга ролята на годжен боров прашец за сърдечно-съдовите заболявания. Значи бори се с свободните радикали, подобрява кръвотока, намалява възпалителния отбор, а всичко в нашия организъм, което страда и развива заболявания, започва от това излишък на свободни радикали, оксидативен стрес, хронично възпаление. Като говоря на тази тема, са ми задавали въпрос, аз нямам температура, пък имам еди какво са. Не, тук не става дума да вдигнете температура, че това е възпаление. Става дума за един хроничен, продължаващ възпалителен процес, който води до отделяне на едни съставки, които ги наричаме цитокини и част от тях увреждат още повече организма. Укрепва кръвоносните съдове, нормализира кръвното налягане. И тук аз много обичам този момент, че боровия прашец намалява нивото на едни ензими, които говорят за увреждане на мускулатурата на сърцето, така наречени миокард. Когато човек не прави инфаркт или се предполага, че прави инфаркт, знаете, болка в сърдечна област, изтръпване на лявата ръка, водят в болницата, слагат го на леглото, веднага системите, ЕКГ-тата, екокардиография, монитор. И първото нещо, което се следва в кръвта е това ниво на така наречените тропоними. Така че боровия прашец профилактира и най-тежките инциденти, като инфаркт и разбира се, като инсулт, малко ще говорим за това. Тоест, боровия прашец подпомага цялостната функция на сърцето. Сега много си обичам и този слайд, защото показва антиоксидантните и противовъзпалителни ефекти на боровия прашец. Боровия прашец намалява оксидативния стрес и дава от увреждане ДНК-то на митохондриите. Ако си спомняте устройството на клетката, все пак средно образование учило се по биология. Това е мембраната, това е ядрото, тук е цитоплазмата, течната част, тук са различни органели, апарати на Голги, лизозоми, баклови и така нататък. Но това са малко се като на сандвич, но това са така наречените митохондрии, които имат изключително значение за нашия организъм, тъй като в тях се синтезира аденозин трифосфата, който дава тази енергия, с която ние имаме желание да работим, да се разхождаме, да се радваме на нашите близки. И боровия прашец защитава ДНК-то на митохондриите и най-важното помага да се задържи дължината, това са хромозомите, и това имат и капачки, които ги наричаме теломери. А те са изключително важни за продължителността на живота, за поддържане на младостта, младежкия вид и качеството на живота. Тоест, боровия прашец има анти-ейджинг ефект. Щом като няма да устаряваме, значи ние по-дълго време ще бъдем млади. Но този ефект, вижте на какво ниво е, на молекулярно ниво. А за оксидативния стрес, за тези, които не са наясно, всичко, което става в нашия организъм, да работи сърцето, да работи мозъка, да работят бъбриците ни, стомашно-черевни тракт, във всеки един физиологичен процес се отделя свободни радикали. Непрекъснато. Но нашата система, антиоксиданта, се справя. Значи, с храната или с добавките, приемани витамин С, витамин Е, които са антиоксиданти. Ние си имаме собствени антиоксиданти. Това е билирубина, това е пикочната киселина. И клетката остава здрава. Когато настъпи някаква ситуация, в която преобладава оксидативния стрес, тя започва да страда, защото е атакувана и вижте как се деформира. И антиоксидантите са тези, които дават възможност това състояние да се възстанови и отново да стане качествено на клетките. И вижте сега, свободният радикал, това значи, че в най-ключната си орбита има едно електронче свободно. Не може да се ли само. Трябва на всяка цена да се откраднат няколко електронче и така се става като домино. И се възниква така наречен оксидативен стрес. Боровия прашец и останалите продукти, защото не е само боровия прашец, който действа като антиоксидант, просто моята лекция е в боровия прашец,
Вижте колко много свободни електрончета има и си дава с удоволствие едно електронче. Колкото искат електрончета им дават, за да могат да станат чип и клетката да си остане нормална и здрава. Следващия. Сега, много е важен така наречения имуномодулиращ ефект на боровия прашец. Вероятно сте чели в проспектите или когато се изнасят лекции, че имуномодулация настъпва при прилагане на боров прашец. Сега искам тук да обясня какво значи имуномодулация. Имуномодулация не означава само повишаване на имунитет. Може някъде да го понижи. Ако имате хора с автоимунни заболявания, всъщност там е активирана собствената имунна система да уврежда собствените клетки, защото ги приема като чужди. Тоест, имуномодулиращ ефект означава, че ние нормализираме имунитета. Нито да е прекалено активен, нито пък да е намален. Тоест, боровия прашец регулира имунитета следващия. И тук показвам ролята на имуномодулиращия ефект за възстановяване функцията на имунните клетки и поддържане здравето на червата. Вече много реклами има по телевизията. Предполагам, че всички по повод някакъв си ги чули тези реклами, че здравето на човека е в червата. Да, наистина Хипократ преди 2400 години, без лаборатории, не знам как го е установил, но е написал: вашата отрова е във вашата купичка. Защо? Защото вижте как са разположени чревните клетки на ливрицата. Плътно една до друга. От тук с храната постъпват токсини, различни вредности. Вие знаете сега пестициди. Какво ли няма в храната ни? Бактерии, вируси, паразити, гъби. Обаче клетките са плътно една до друга и не позволяват проникнато. Те си приемат само това, което е полезно за човешкия организъм. Когато обаче настъпи нарушаване баланса между полезни и вредни бактерии на червата, така наречения дисбактериоза на черния микробиом, тогава става едно разграничаване на клетките и вижте сега всички токсини и паразити могат да преминат между клетките, те се различават. Говори се за синдром на пропускливите черва, чували сте вероятно това нещо. Попадат в кръвообращението и оттук те могат да отидат във всеки орган, всяка система и оттам вече да се включи някакво заболяване. Следващия. Боровия прашец и автоимунните заболявания вече обясних принципа. Имуномодулиращ ефект, който дава възможност не съвсем спокойно да прилагаме при пациенти с автоимунни заболявания, тъй като намалява възпалението, примерно при един псориазис. Традиционно се използва за лечение на кожни заболявания. Следващия. И друго автоимунно заболяване може да бъде и хроничният артрит. По същия начин намаляват се нивата на ревматоидния фактор, намалява тежестта на артрита, оттока на ставите. Той е полезен при лечение на хронични възпалителни заболявания. Следващия. Сега тук е един също много важен ефект, защото във връзка с това, че не се движи много, не ядем качествена храна, преди да искаме. Някой път купуваш нещо и не се знае какво си купил. Спомням си, че съм купувала млечни продукти, български държавен стандарт. Накрая се оказа, че пълното масло идва от Варна по обяд и вечерта обратно се връща готовата продукция. На мен го продават за български държавен стандарт. Боровия прашец намалява нивото на кръвната захар, като стимулира и повишава производството на инсулин. Значи, храним се. Хапнали сме нещо тлъстичко, да се движим, високо ниво на кръвна захар. Веднага се стимулира панкреаса да отделя инсулин. Той вкарва глюкозата в черния дроб, тя се метаболизира и в останалите органи, които се нуждаят от глюкоза, защото глюкоза е нашия основен енергиен източник. Ние не можем да кажем, че не трябва да се приема глюкоза. И по този начин се поддържа нормално ниво на кръвната захар. Следващия. Същото значение има боровия прашец за нивото на холестерола. Знаете, че сега се говори, статини се изписват, какви ли не неща се изписват със своите странични ефекти. Вземете един препарат, знаете, отгоре до долу има ползи и вредите са 5 пъти повече от ползата. Фитостеролите в боровия прашец понижават холестерола в кръвта, тъй като блокират неговата абсорбция. Значи храната попада тук, независимо, че сте яли нещо мазничко, но боровия прашец блокира и холестерола не може да попадне в червата през виличките и по този начин нивото е по-ниско. Освен това, той блокира и регулира метаболизма на жлъчните киселини, а също така и поемането на мазнините и влияе върху черната флора, за която вече говорихме.
Боровия прашец съдържа растителни хормони, ги наричани фитостероиди. Те действат като андрогените хормони, подобно на тестостерона. На това се дължи факта, че когато пием боров прашец, летим. Това е така се изрази една моя, казвам пациентка, защото тя ми е пациентка като акушер-гинеколог. Аз казвам летя. Да, наистина летиш. При хора с ниско либидо, андрогените ефекти на фитостероидите стимулират сексуалното желание, а имайте предвид, че много от жените не споделят този проблем дори с жена гинеколог, защото се чувстват неудобно. Все още това е темата в следващи. Андрогените ефекти на боровия прашец повишават нашата енергия и подпомагат наструпването на мускулна маса. Така че младежите могат спокойно да ходят в фитнес залите и да приемат нашите продукти, а не да се стровят с продукти, които в крайна сметка стават причина за увреждане на техните сперматозоиди и да не говорим какъв е процентът на стерилитета в България, а предполагам, че това нещо е и по света, не само у нас. И благоденстват клиниките за инвитро. Боровия прашец помага и при еректилна дисфункция. Ще кажете, те мъжете на една определена възраст, то е нормално. Не е нормално. Имаме все повече млади мъже с еректилна дисфункция. Причината е в това, че този стрес, на който сме подложени ежедневно, води до нарушения, включително и повишаване на кръвното налягане, а така наречените бета-блокери, а даже яче инхибиторите, водят до еректилна дисфункция. Като говорите с кардиолог, обаче, и попитате за това нещо, ще кажат, не, няма такова нещо. Напротив, има. Повечето мъже, които приемат бета-блокери, развиват еректилна дисфункция, тук боровия прашец може да помогне за хормоналния баланс при мъжете, включително и по отношение на спермограмата при стерилни двойки следващия. Боровия прашец намалява възпалението, така че може да намалее възпалението на простатата, така наречения цистит. А тук вече имате развитие на злокачествена хиперплазия на простатата, така наречения аденом на простатата. Така че боровия прашец може да предотврати или пък хора, които имат този проблем, да разрешат проблема, да намалят клиничните оплаквания. Следващия. Сега боровия прашец съдържа фитоестрогени, които имитират и ефекта на естрогените хормони. Мен като акушер-гинеколог това нещо изключително много ми помага, защото подпомага, особено сега с боровия прашец с ракъца, още повече засилва възможността да помага при един нередовен менструален цикъл, при жени, които имат предменструален синдром или при които са започнали оплаквания в климактеричната възраст. Някои се страхуват да приемат хормони, естрогени. Боровия прашец възстановява нормалната яйчникова функция и нормализирано преждевременно отпадналата яйчникова функция. Трябва да ви кажа, че за мен тази статия е от 23-та година, беше истинско откритие, защото трябва да ви кажа, че когато ми открием намален яйчников резерв, клиниките инвитро казват, съжаляваме, нищо не можем да направим, трябва донорска яйцеклетка. Но не всички двойки приемат инвитрото да е с донорска яйцеклетка. Боровия прашец обаче може да възстанови следващия. Тук нямаме време, защото ни е ограничено времето и няма да спирам подробно каквото успеете да прочетете плюс това, което ще ви кажа. Значи това са две мои двойки с стерилитет, които са така на една значителна възраст, ама сега напоследък жените по цял свят взеха да правят кариера най-напред и след това да създават деца. С няколко годишен стерилитет. Проблема е липса на овулации при двете жени, при втората вече отказваме инвитро, освен с донорска яйцеклетка. Но е комбиниран проблем и при жената и при партньора. При първата олигоспермия, т.е. намален брой сперматозоиди, ама не само намален, има патологични форми, пък с намалена подвижност. При втората двойка мъже е с азооспермия. Това значи пълна липса на сперматозоиди. В този случай ми изненадва мене, защото не съм знаела, че при мъж с азооспермия може да се възстанови спермограма. За мен това беше откритие. При прием на боров прашец, олигозакаридин, боров прашец, таблетки, бамбук и НАТО по схема, при двете двойки се стигнат до спонтанна бременност и трябва да ви кажа и до износване на нормална бременност. Това, което мен ме впечатли също, вие знаете, че по време на бременност има физиологични проблеми, защото се увеличава количество на кръвта, защото кръвообращението трябва да минава през плацентата да храни този плод. И като се увеличи, все едно един сироп, концентрат, като го разтворите, по такъв начин се получава анемията на бременните. Тя при повечето жени не е истинска анемия, наричаме физиологична анемия. Но тези жени не развиха и физиологична анемия.
благодарение на Боговия прощет. Сега аз много държа, когато мои пациенти или пък познати или клиенти желаят да приемат продуктите, да изясня как са нещата при тях, защото ми се струва, че най-напред трябва да започваме от пречистването на черния дроб. Черният дроб е най-важният орган при чистване на организма от вредното влияние на храни, напитки, медикаменти, цигари, алкохол. И дали самостоятелно козо или в Богов прощет с козо, съединението по ерарин ликува всички увреждания на черния дроб. Значи това е неалкохолната масна стеатоза, която голяма част от нас, които сме с нормално тегло, сигурно, ако не видим прощеца, ще имаме проблем. Води до борба с оксидативния стрес и възпаление, т.е. виждате, това е есенцията, следващия. Но може да помогне и при хора с алкохолно чернодробно увреждане, при хора при карен хепатит или по време на хепатит за по-бързо възстановяване, при чернодробна фиброза, цироза, дори при хепатоцелуларен карцином, предпазва от метастази при хора, които са с хепатоцелуларен карцином. Следващия. Антитуморният ефект не е само по отношение на черния дроб, по отношение на простата, но и по отношение на колоректалния карцином. Пак, както случайно гледате телевизия, аз просто гледам само музикални предавания, няма как да въртиш каналите. Говори се, че се подмладяват тези злокачествени заболявания. А ние не мислим, не допускам, че на 30-35 години може да има карцином. Карцинома е или на сигната, значи тук е колона сцената, разгледа се тук е сигната, защото вижте как се завива като ес. И другото е на ректума, на правилното черво. Оказва се, че Боговия пръшец значително потиска метастазите от този тумор. Тоест, съвместно с основното лечение, което се прилага в медицината, може да се прилага тези препарати следващи. Тук също любима тема, като акушер-гинеколог се занимава с жени в менопауза и постменопауза. И големия проблем е постменопаузалната остеопороза, която може да доведе до много бързо спадане на костната минерална плътност. И в тези случаи става възможно счупването и локотипите тук на радиуса, шийката на бедрена кост и смачкване на прешници. Те просто се смачкват и какво става? Хората, ако се отбелязва както да малките деца височината, почват да намаляват, даже се изкривяват, нарича се чуднишка връзка. Това счупване на шийката на бедрена кост е много опасно, защото вижте, тук е костния мозък, има и масни тъкани. И когато има отворена фрактура, може да настъпи емболия. Така че една пета от тези пациенти умират до края на първата година. Боговия пръшец съдържа съставки, които поддържат костната минерална плътност. Това е с съединението алфа-тинен, който подпомага изграждането на коста. Това са остеобласти, които изграждат, а това са остеобласти, които разрушават. Разбира се, той има баланс, тъй като непрекъснато се подменят клетките в нашия организъм. Има баланс и не се развива остеопороза. А вижте какво става, когато се намали костна минерална плътност и не се подменят. Глюкозата е основно жизненно важен енергиен източник на мозъка за нервните клетки, невроните и осигурява гориво за всички когнитивни функции, за да можем да четем, да комуникираме, да помним и така нататък, чрез метаболитни процеси. Следващия. И сега, Боговия пръшец е важен, защото предпазва клетките на мозъка, невропротекция. Той намалява апоптоза. От апоптоза се нарича програмирана клетъчна смърт. Това, че всяка клетка, която се е появила, един ден ще загине, на нейно място ще се яви друга. Но той потиска този процес в мозъчната кора и предпазва от мозъчно увреждане. И освен това има ефекти против старение, като може дори при хора вече с старение, с увреждане на мозъка, дълго време, разбира се, няма как да става ефект. Има пациент казва, аз го пих 2 седмици и не чувствам ефект. И няма как да се появи ефект само за 1-2 седмици. Няма такива чудодейни лекарства. По този начин се подобрява невронната активност, подобрява се паметта и се намалява възпалителните частоти в мозъка. Боговия пръшец може да бъде изключителен помощник в борбата с или за предпазване, или в борбата с нервно-вегетативни заболявания, едно от които е болестта на Алцхаймер. Защо? Защото потиска оксидативния стрес. При невродегенерация има едно увеличавано умрежване на тези неврони, на нервните клетки с едни амилоидни бета и тау протеини белтъци, които увреждат невронните клетки. И
ако сте обърнали внимание, когато каталога по вземете на продуктите, всички продукти се предлагат с цел профилактика. Това е основното на продукти на нова ера. Но обърнете внимание в описанието на НАТО. Само в продукта НАТО в скоби е написано, че разгражда амилоидните влакна, а амилоидните влакна са при болестта на Алцхаймер. Тоест, аз вече имам и такива случаи, при които наистина настъпва подобрение в когнитивните и познавателните функции. Първото нещо, почва да познават сина или дъщерята. Микросъдово увреждане. Увреждат се кръвоносните съдове. Те стават твърди, нееластични. Няма достатъчно кръвоток към мозъка и това допълнително уврежда нещата. Той съдържа холин, който поддържа паметта и нашите когнитивни функции. Болестта на Паркинсон. Това е едно друго нервно-вегетативно заболяване, дегенеративно заболяване. Мисля, че не знам с колко време разполагам. Знаете как се изявява. Най-фрапиращо е ригидността на граници. Вижте, опита се лекаря, който изследва, да изправи пръстите на ръката, а тук